Лука 12 Между това, когато се събра народ с десетки хиляди, тъй, че се тъпчеха един други, той заговори първо на учениците си. Пазете се от фарисейския квас, който е лицемерие. Няма нищо скрито, което да се не открие, и тайно, което да се не узнае. Затова, каквото сте казали в тъмно, то ще се чуе на видео, и каквото сте казали на ухо в скривалищата, то ще бъде разгласено от покривите. А на вас, моите приятели, казвам, не бойте се от тия, които убиват тялото и сетне не могат нищо повече да сторят. Но ще ви покажа от кого да се боите. Бойте се от оногова, който след убиването има власт да хвърли в гената. Да, казвам ви, от него се бойте. Не петли връбчета се продават за два асария, и ни едно от тях не е забравено от Бога. А вам и космите на главата са всички преброени. И тъй, не бойте се, от много връбчета вие сте по-ценни. И казвам ви, всеки, който мене признае пред човеците, и син човечески ще признае него пред Божиите ангели. А който се отрече от мене пред човеците, той ще бъде отречен пред Божиите ангели. И всеки му, който каже дума против сина човечески, ще бъде простено. А на оногова, който каже хула против духа свята го, няма да се прости. А кога ви заведат синагогите и при началствате и властите, не се грижете как или що да отговорите или що да кажете. Защото дух Святий ще ви научи в същия част какво трябва да кажете. Някой пък от народа му рече, Учителю, кажи на брата ми да раздели с мене наследството. А той му рече, човече, кой ме е поставил да ви съди или деля. При това им рече, гледайте и се пазете от користолюбие, защото животът на човека не се състои в това да преумножи имотите си. И каза им притча, като рече, на един богат човек нивата се бе много обродила. И той размишляваше в себе си и казваше, какво да направя, няма де да събера плодовете си. И рече, това ще сторя, ще съборя житниците си и ще съградя по-големи и ще събера там всичките си храни и благата си. И ще кажа на душата си, душо, имаш много блага, приготвени за много години, почивай, яш, пий, весели се. Но Бог му рече, безумникум но ще ще ти поискат душата, а това, що си приготвил, кому ще остане? Тъй бива с тогова, който събира имане за себе си, а не богате в Бога. И рече на учениците си, за това ви казвам, не се грижете за душата си, какво да ядете, ни за тялото, какво да облечете. Душата струва повече от храната и тялото от облеклото. Погледнете в раните, че не се е нито жънат. Те нямат ни скривалище, ни житница, и Бог ги храни. А колко сте вие по-ценни от птиците? Па и кой от вас, грижейки се, може да придаде на ръста си един лакът? И тъй, ако и най-малкото не можете направи, защо се грижите за другото? Погледнете криновете, как растат. Не се трудят, нито предат. Но казвам ви, че нито Соломон във всичката си слава не се е облякал тъй, както всеки един от тях. И ако пък тревата на полета, която днес я има, а утре се хвърля в пещ, Бог тъй облича, то колко повече вас, маловерци. Затова и вие не търсете какво да ядете или какво да пиете. И не се загрижвайте, защото всичко това търсят езичниците на света. А вашият отец знае, че вие имате нужда от това. Но вие търсете Царството Божие и всичко това ще ви се придаде. Не бой се, малко стадо, понеже Вашият Отец благоволи да Ви даде царството. Продайте си имотите и дайте милостиня. Пригответе си кесии, които да не увехтяват. Съкровище на небесата, което да не се изчерпе, където крадец не приближава и което молец не поврежда. Защото дето е съкровището Ви, там ще бъде и сърцето Ви. Да бъде кръстът Ви препасан и светилниците Ви запалени. И вие ще приличате на уния човеци, които очакват господаря си. Кога ще се върне от сватба, за да му отворят веднага, щом дойде и почука. Блазена уния слуги, чийто господар ги намери будни, кога си дойде. Истина ви казвам, той ще се препаше и ще ги тури да седнат. И като пристъпи, ще им служи. И ако дойде на втора стража и на трета стража дойде и ги намери тъй, блазена ти е слуги. Знайте и това, че ако стопанинът на къщата знаеше в кой час ще дойде крадецът, той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. Бъдете прочи и вие готови, понеже в който час не мислите, ще дойде син човечески. Тогава Петър му рече, Господи, за нас ли казваш тая притча или за всички? А Господ рече, кой ли он е верен, и благоразумен домакин, когато господарят му е поставил над слугите си, за да им раздава на време уречената храна. Блазен ония слуга, чийто господар, кога дойде го намери, че постъпва тъй. Истина ви казвам, че той ще постави него на целия си имот. Ако пък ония слуга каже в сърцето си, скоро няма да дойде господарят ми и почне да бие слуги и слугини, да яде и да пие и да се напива, Господарят на този слуга ще дойде в ден, в който не очаква и в час, който не знае, и ще го отдели и подложи на еднаква участ с неверните. А он слуга, който е знаел волята на господаря си и не е бил готов и не е постъпвал по волята му, ще бъде бит много. Който пък не е знаел и е направил нещо достойно за наказание, ще бъде бит малко. И от всеки, комуто е много дадено, много и ще се иска и комуто много е поверено, от него повече ще се изисква. Огън дойдох да туря на земята и колко бих желал да беше вече пламнал. Скръщение трябва да се кръстя. И колко ми е мъка, докато се свърши това. Мислите, че дойдох мир да дам на земята? Не, казвам ви, а раздяла. Защото от сега петима в една къща ще бъдат разделени. Трима против двама и двама против трима. Баща ще бъде против син и син против баща, майка против дъщеря и дъщеря против майка, свекърва против снаха си и снаха против свекърва си. Заговори и към народа. Кога видите облак да се дига от запад, тощ час казвате, Дъще да ще вали, да и бива. А кога видите да духа южен вятър, казвате, жега ще бъде и бива. Лицемерци. Лицето на земята и небето умеете да разпознавате, а това време как не узнавате? А защо и сами от себе си не съдите, що е право? Кога отиваш с противника си при началството, постарай се по пътя да се освободиш от него, за да не те откара при съдията и съдията да не те предаде на мъчител, а мъчителят да те не хвърли в тъмница. Казвам ти, няма да излезеш оттам, докле не върнеш и последната стотинка. В истия час. Защото Дух Свети ще ви научи в истия час, що трябва да речете. Лука. 12. 12. Много от съвременните учени, мъже и жени, имат криво понятие за духовете. Като чуят думата дух, изтръпват. Страшно нещо е за тях понятието дух. Въпреки това, често се говори, че духът на този или на онзи народ е силен, бодър. Казва се още, че даден човек има благ дух. Значи и учени, и прости си служат с тази дума. Тогава на какво се дължи този страх? Казано е в писанието: Начало на мъдростта е страх, Господен, да се страхуваш от Господа това е начало на мъдростта. Но да се страхуваш от дух, това е невежество. Ако остане в тъмнина, човек се страхува. Ако попадне на кръстопът, пак се страхува. Този страх се дължи на незнание. Страхът е качество на животните. Като ви срещне някое животно, гледа право в очите ви, не знае какво ще правите с него. Животните се страхуват от хората, но и хората се страхуват от животните. Казано е обаче, страхливият няма да наследи Царството Божие. Плодовете на Духа са любов, радост, мир, дълготърпение, вяра, кротост, мъдрост, въздържание. Духът е най-високата проява на Бога. Той разкрива световете, той носи светлина, той е създал всичко. Доброто в света се дължи пак на духа. Под думите светъл дух разбираме същество, което е завършило развитието си още преди хиляди и милиони години. Светлите духове разбират пътя, по който съвременните хора вървят и могат да ги опътват. Благата на физическия свят се дължат пак на светлите духове. Светлината, от която се ползваме, не е нищо друго, освен резултат от тяхната интензивна мисъл тя се отправя към слънцето и когато се изпраща на земята, превръща се в светлина и топлина. Какво количество светлина и топлина ще възприеме човек? Това зависи от неговия мозък. Ако той държи в главата си отрицателни мисли, вместо да всмуква слънчевата енергия, както земята всмуква водните капки, става отблъскване. Такъв човек е лишен от светлина в мозъка си, поради което няма живот в себе си и интензивност в мислите си. Що се отнася до живота на неговата мисъл? Може да го уподобим на живота в пустинята. Такъв човек отрича смисъла на живота. Много естествено. Какъв живот може да се очаква там, дето духът не е дал нито един плод? Ако човек не яде и не пие вода няколко деня, животът губи смисъл за него. Дайте му хляб и вода, животът му веднага ще се осмисли. Докато диша, човек се радва на живота. Щом започне да се задушава, животът му се обесмисля. Значи духът се проявява чрез яденето, пиенето и дишането. Мнозина се запитват. Не е ли могъл Бог да създаде света така, че да не се нуждаят хората от ядене, пиене и дишане? Наистина, какво би представил света без ядене, пиене и дишане? Кое ще бъде красивото в такъв свят? Днес дишането, яденето, пиенето представят истинска красота в живота. Опитайте се да отнемете тази красота, да видите какъв свят ще създадете. Смешно е положението на тези философи, които разсъждават по този начин. Те не могат да преобразят себе си, а говорят за създаване на един свят от нищо и без нищо. Те приличат на онази публика, която поканила паганини да им свири. След като изпълнил програмата си, те го запитали. На три струни можеш ли да свириш? Мога. Той извадил едната струна и свирил на три. На две струни можеш ли да свириш? Мога. А на една струна? Мога. А без струни можеш ли да свириш? Мога. Всички се приготвили да го слушат, как ще свири без струни. Дълго време го очаквали да се яви на сцената, но той не излязал да изисквате от цигуларя да свири без струни, това значи да се слеете с Бога. Само там човек не се нуждае от струни, от цигулка и свирене. И тъй, като се говори за духа, не го разглеждайте като нещо, което можете да пипнете, да видите или да чуете. Той не е нещо обективно. Ако искате да го познаете в музиката, ще го почувствате в съотношенията между тоновете, а не в самите тонове. Невидимото, неуловимото в музиката, в словото, това са проявите на духа. Дето е духът, там има разширение, подем, светлина, радост, сила, простор. Когато кажем дух свети, разбираме съвкупност от светли духове, свързани с Бога. Те излизат от Бога по двойки. За тях именно е казано, че са направени по образ и подобие на Бога. Като проникне в душата, духът изглежда светъл, но сам по себе си той няма светлина. Слънцето изглежда светещо тяло, понеже лъчите му падат на земята, отразяват се и стават светли. Всъщност, слънцето не е светещо тяло. Ако гледате земята някъде от пространството, и тя ще ви се види светло тяло. Като се приближавате до човека, виждате го тъмен. Отдалечавате ли се от него, той изглежда светъл. Поставете човека на такова разстояние от вас, на каквото Бог първоначално го е турил. Ще видите, че той е светъл и красив. На всеки човек е определено по каква орбита трябва да се движи. Измените ли орбитата на неговото движение, той ще причини неприятности и на вас, и на себе си. Например, момата като се ожени, Започва да заповядва на мъжа си как да се облича, какви отношения да има с хората и така нататък. Тя иска да го подчини като слуга. А с това изменя орбитата на неговото движение и причинява пакости и на себе си, и на него. Някъде мъжът подчинява жената и я прави слугиня. Душата на човека е божественото начало в него. Никой няма право да я подчинява. Пазете свободата на душата си. Бъдете готови да умрете за нея, но да не я заробвате. Който заробва душата си, който заробва душата на ближния, и двамата са кратци и разбойници, Бог гледа на тях с недоволство. Съвременното общество се нуждае от хора с велики души, които не мислят само за осигуряване. Защо ще се осигурявате, когато всичко е във ваши ръце? В природата има изобилно хляб, изобилно енергия. Човек лесно може да се прехрани. Казано е в писанието: Дух, свети, ще ви научи в истия час, що трябва да речете. Понеже духът е тясно свързан с човешката душа, той учи ума и сърцето как да се проявяват. На български язик думата дух се пише с четири букви. Буквата Д представят триъгълник, който уравновесява противоречията. За триъгълник, в който силите се уравновесяват, няма невъзможни неща. Затова е казано, че за Бога всичко е възможно. Буквата У има отношение към човешкия ум. В тази буква има една равнодействаща сила, която уравновесява противоречията, произлизащи от ума. Буквата Х означава човешките чувства. Тя е образувана от буквата С, взета в право и обратно положение. Буквата С изразява закона на Луната, която в 28 деня се пълни и изпразва. Човек трябва да научи законите как да се пълни и изпразва. Да изпразваш сърцето си от нечистотиите на живота и да го пълниш с плодовете на духа, това е велика наука, до която човек трябва да се домогне. Последната буква, А, означава закон на божествената хармония. В заключение казвам, духът е онази мощна сила, която регулира ума, сърцето и волята на човека. Дух свети. Думата свят означава душата, с която човек е свързан. Апостол Павел казва: Нито жена без мъж може, нито мъж без жена. Бог не приема нито жената без мъж, нито мъжът без жена. Казано е още, че ако жената напусне мъжа си, а мъжът жена си, няма да бъдат прияти в Царството Божие. Напуснат ли се мъж и жена, смърт ги очаква. Защо е така? Защото мъжът представя духа и ума, а жената душата и сърцето. Какво ще остане от човека, ако го напусне духът и умът или душата и сърцето? Той непременно ще умре. Следователно, ако нямаш чувства и мисли няма да имаш. Ако нямаш мисли и чувства нямаш. Ако имаш душа и дух, ще имаш и чувства и мисли и постъпки. Духът ще ви научи. Това значи, че хората са дошли на земята да се учат. Радвайте се, че има кой да ви учи. Необятна е Вселената. Тя дава условия и възможности на всички хора да се учат. Пред човека се открива велико бъдеще, с велики възможности. Трябва ли тогава жената да се пита какво да прави с мъжа си и със своя син? Трябва ли мъжът да се пита какво да прави с жена си и със своята дъщеря? И единят, и другият трябва да обичат. Плодовете на духа са любов, радост и мир. Люби, радвай се и носи мир. Каже ли жената, че не може да обича? Тя е жена без мъж. Каже ли мъжът, че не може да обича? Той е мъж без жена. Каже ли някой, че не може да люби? Той е мъж или жена разведена. Той е паразит, с който лесно се справят. Турят го на пръста си, чукват го и го хвърлят вън. В което общество и е да влезе, темел няма да хване, на което дърво и е да се качи, плод няма да намери. Велико е учението на духа. То обединява членовете на семействата, на обществата, на народите. Величието на народите се крие в техния дух. Колкото по-велики и мощен е духът на народа, толкова по-светло бъдеще го очаква. Какъв е духът на сегашните народи? Строг и воинствен. Обаче Бог, е решил да подложи човечеството на голямо предчистване, да не остане в света нито един лъжец и крадец. Единственото спасение за тях е покаянието. Те трябва да се обърнат към Бога и да искат повече светлина, да видят погрешките си и да се изправят. Какво се изисква от сегашните хора? Градеш, творчество. Те трябва да приложат любовта и обичта. Умрелите трябва да се съживят и възкръснат, а живите да изправят погрешките си и да се обновят. Кой ще съживи и възкреси мъртвите? Духът. Кой ще обнови живите? Духът. Той ще ги научи да живеят в чистота и святост. Той ще ги научи как да работят, за да придобият плодовете на духа. Как можем да бъдем щастливи? На този въпрос отговарям. Вода газите, жадни ходите, хляб носите, гладни стоите. Не питайте как се пие вода, но гребнете с ръцете си от извора и пийте. Не питайте как се яде хляб, но вземете едно парче от кошницата и го изяжте. Един градинар набра от най-хубавите си череши в една кошница, за да ги занесе на царя, в знак на високо уважение и почитание. Той сам тръгнал да ги носи. Денят бил горещ, слънчев и за да се разхлади от време на време, хапвал по една череша. Докато стигнал при царя, останала само една череша. Но той си казал, хубава е черешата, заслужава да я предложа на царя. Най-после се явил пред него и му поднесъл последната, но най-хубавата череша. Царят приел черешата, погледнал я от тук там и попитал градинаря, как се яде този плод? Градинарят взел черешата, турил я бързо в устата си, да покаже на царя как се яде. Царят е разбрал как се яде череша, но за него не останало нищо. Той не могъл да направи опит, да види дали е разбрал как се яде череши. Няма защо да питате как се ядат череши. Като ви предлагат, ще вземете черешата и ще я турите в устата си. Тя сама ще ви покаже как се яде. Мнозина постъпват като царя запитват как се прави едно или друго нещо, как се яде и без да правят опити казват, че това не могат да направят, онова не могат да направят. Докато търсят път да постигнат нещо, докато мислят, ще се намери някой, който ще избърза. Той сам ще направи опита и ще се ползва от резултата. Никога не казвайте, че не можете да направите това или онова. Буквата Н е знак на противоречие. Обаче противоречието се решава с частичката, която съединява двата противоположни бряга на буквата НА. Щом някой ви предлага една хубава череша, вземете я, изящете я и противоречието само по себе си ще се разреши. Духът ще ви научи. На какво ще ви научи? Да тъчете своите мисли и чувства, да образувате от тях платна, от които да шиете умствените и сърдечните си дрехи. Преди да ушиете дрехите си, ще избелите платната, да станат чисти, да светят отдалеч. Каква по-велика наука можете да желаете? Някои искат да видят Духа, който ги учи. И това е възможно. Но преди всичко трябва да обичате плодовете на Духа и да се стремите към тях. Ако искате любовта на някое семейство, обичайте първо децата им. Чрез децата ще се сближите с родителите. Вие искате Бог да ви люби, да се ползвате от Неговата любов. Как ще ви обича Бог, когато биете децата му? Който се стреми към духа, първо трябва да обича Неговите деца, т.е. плодовете му. Що му обича плодовете на духа? И духът ще го обича и посещава. Къде е духът? Искаме да го видим. Чудни са хората, които търсят духа вън от човека. Аз, който ви говоря какво съм. Вие, които ме слушате, какво сте. Ако разбирате това, което ви говоря, ще разберете и духа, и той ще се прояви и чрез вас. Ако аз говоря разумно, а вие се повдигате от мисълта ми, това показва, че духът действа чрез мен. За да се прояви духът на Земята и да бъде разбран за вас, той е минал през няколко среди, т.е. обвивки. Това е необходимо, за да намали той силата на светлината и трептенията си, да станат поносими за вашата нервна система. Който възприема светлината и трептенията на духа, той се свързва с него. С други думи казано, когато духът е посетил, той коренно се изменя. Това не значи, че е заминал за другия свят, но той се намира в положението на мума, която среща възлюбения си. Години наред тя очаква във възлюбения си и като го срещне, напуща баща си, майка си, братята и сестрите си и тръгва с него. Преди да срещне възлюбения си, мамата се чувствава като в окови. Щом срещне възлюбения си, т.е. духа, тя хвърля оковите и се радва на свободата си. Духът я учи и освобождава от ограниченията. Ще кажат някои, че това е заблуждение. Кой каквото ще да казва. Духът знае истината, а душата търси знанието и свободата. Щом го намери, тя от нищо не се стеснява. Тя се е домогнала до реалността на живота. Нека реалистите кажат, кое е реалното в техния живот? Ако изядете една вкусна ябълка, от която са доволни, това реалност ли е? Ако ядат по три пъти на ден и пият вода по няколко пъти, това реалност ли е? Ябълката изяждат. По три пъти на ден ядат, но пак са недоволни. Ако яденето и пиенето е реалност в живота, защо сте недоволни? И в яденето и в пиенето има нещо реално, но за да разберете смисъла на нещата, човек трябва да не яде и да не пие вода няколко деня. Докато яде много и пие много, той не може да разбере какво представя духът. Храната и водата са необходими елементи за човешкия организъм, но когато са в определено количество, увеличат ли се повече, отколкото трябва? Те образуват около човека тъмна атмосфера, през която лъчите на духа не могат да проникват. Това състояние създава мрачни мисли и чувства в човека. Настроението му се изменя и той губи разположението на духа си. За да излезе от това състояние, в помощ му иде е любовта. Тя отваря сърцата на всички хора и на богати и на бедни. Богатите отварят складовете и хамбарите си за бедните и страдащите и казват Елате, братя, нека всеки вземе от това, от което има нужда. До сега бяхте в ограничение и лишения, но дойде краят на купоните. Човешкият ред се замества с божествен. Човешкият порядък е само външен. Дойдете ли до вътрешната му страна? Там владее пълен безпорядък. Торете вътрешния божествен порядък към външния човешки порядък, за да дойдете до истинската хармония на живота. Духът ще ви научи. Но какво ще ви научи? Да хармонизирате мислите и чувствата си. Хармонията носи радост за човешката душа. Който се е хармонизирал, той не прави разлика между хората. На всички се радва, на всички се усмихва, към всички отправя мил поглед. Защо ще гледаш ближния си сърдито и с гняв? Виновен ли е той за твоето неразположение? Ако си богат, не се сърди на никого, но извикай бедния от дома си и му кажи «Братко, извини ме, че до сега не съм влизал в положението ти. Гладувал си, но аз не съм те разбирал. Сега вземи от житото и брашното ми, колкото искаш». Ще кажете, че човек трябва да се осигури, да бъде готов за тежки времена. На земята човек не може да се осигури. Какво осигуряване е това, при което смъртта следва човека? Осигурен ли е умрелят? Гробищата са пълни с такива осигурени, освен сухи кости и празни черепи, нищо друго няма там. Христос казва, че Духът свети, говори само на пълни глави, а не на празни. Казано е в писанието, събирайте съкровища за небето, дето нито молецкият яде, нито ражда ги разяжда. Къде ще се турят тези съкровища? В сърцето. Следователно, отворете сърцата си за съкровищата на небето, т.е. за плодовете на духа. Отворете сърцата си за плодовете на духа, за Божията любов и ги вложете във вашата съкровищница горе на небето. Бъдете щедри, от нищо не се страхувайте. Трябва ли да си внушавате мисли и чувства, които да ви плашат? Толстой разправя как един човек си внушил мисълта, че е направен от стъкло и се страхувал да не падне и да не се щупи на дребни частици. Тази мисъл работила усилено в ума му, докато станала неразделна от него. Той е живял с голям страх, докато наистина един ден паднал на земята и умрял. Сърцето му се пръснало. Много от сегашните хора живеят със страх, да не се щупят, да не стане нещо особено с тях. Това е страхът от смъртта. Какво всъщност е смъртта? Напущане на стария мех и влизане в нов. Истинският човек е духът, висшето съзнание в човека, което не е семени, което никога не умира. Висшето съзнание го има във всички живи същества. В човека то е слязло вече и действа отблизо, а в животните не е слязло още. То е далеч от тях и в редки моменти се проявява. Един ден, когато хората поемат Божествения път и тръгнат нагоре, тогава висшето съзнание ще слезе в животните и те ще заживеят по-съзнателно, отколкото се проявяват днес. Защо трябва да слезе висшето съзнание? За да се прояви Бог. Ще ме запитате отде зная това. Аз превеждам това, което чувам да се говори горе. Не говоря по своя инициатива от мен измислени неща. Много неща чувам, но не мога всичко да преведа. Езикът на съвременните хора е лишен от пластичност и музикалност, необходими качества за предаване на божествените мисли. За да възприемете мислите на възвишените същества, на ангелите, трябва да живеете в абсолютна чистота и святост. С други думи, трябва да живеете в света на любовта. Като слушат днешната беседа, някои си мислят, какво ли ще им говоря следния път? От кое вино? От кой пелин ще им дам да пият? Никакво вино не даваме. Ние не искаме пияни хора, но трезви, на които даваме само чиста, кристална вода. Като пиете от водата, която ви давам, ще се освежите, ще отложите жаждата си, а някои ще се изпотят, ще пречистят кръвта си. Христос казва: Дух Свети ще ви научи в истия час. Това се иска днес от всички хора. Когато духът ви научи какво трябва да правите, тогава светът ще се радва на добри синове и дъщери. Тогава светът ще се радва на добри проповедници, учители, на добри управници, съдии и други. Не дойде ли духът да научи хората какво да правят? Не може да се говори за никакво възпитание. За дресировка може да се говори, но не и за възпитание. Влезе ли духът в майката, тя ще разполага с нови методи за възпитание. Чрез майката духът ще действа и в децата. Ако момъкът и момата от детинство ще слушат духа, като се оженят, те ще се радват на плодовете на духа. Как се женят хората днес? Вие как сте се оженили? Бих желал българите отново да се оженят и аз да ги венчая. Време е старите незаконни бракове да се разтурят и да се образуват нови бракове основани на любовта. Тогава ще видите какви синове и дъщери ще се родят от браковете на любовта. Децата ще бъдат чисти, свети, като своя баща духът. Обществата ще бъдат образовани от членове, които живеят в чистота и святост. Какво повече може да се желая в този свят? Да имате синове и дъщери, родени от духа? Това е най-великото благо, към което човек се стреми. Реалното Същественото нещо в света е духът. Дух свети ще ви научи на всичко. Той носи светлината в света, която открива всички пътища на човека. Как ще познаете присъствието на духа? Когато се чувствате силни по мисъл и по чувства, това е присъствието на духа във вас. Когато сте тъжни, скръбни, обременени и скръпта ви се смени с радост, това е духът, който ви е въздействовал. Когато сте в безисходно положение, излезете от него. Това е помощта на духа. Духът следва всяка стъпка на хората, но повечето от тях са слепци. Не го виждат. Някои го напипват само, а мълцина го виждат. Дето светлината на духа прониква, там има мисъл, разсъждение, виждане. Там е изключено всякакво съмнение и подозрение, всякакво колебание. Трябва ли сегашният човек да се блъска в стените на съмненията и да се заблуждава? Един млад момък на име Стоян отивал от селото си за града. По едно време се почувствал малко уморен и решил да си почине под сянката на едно дърво. Той вързал магарето си юлара за дървото, облегнал се и задрямал спокойно на сянка. През това време няколко немирни деца се приближили Пеши. до дървото – развързали магарето, оставили само Юлара и си отишли. Като се събудил, Стоян видял, че магарето го няма. Само Юларът останал вързан за дървото. Той се замислил и си казал, ако съм Стоян, изгубих магарето. Ако не съм Стоян, спечелих един Юлар. Някои философи изпадат в положението на Стояна и си казват, ако сме истински философи, изгубихме магарето. Ако не сме философи, спечелихме един юлар. Човек не трябва да се заблуждава, нито да се съмнява в себе си. Ако е стоян, изгубил е магарето. Ако не е стоян, пак нищо не е спечелил. Какво ще прави само с юлара, без магаре? Много хора губят своите магарета и след това се объркват. Те ли са или не са? Няма защо да се обърквате и съмнявате в себе си, но ще бъдете внимателни. Да не заспивате, дето трябва и не трябва. Като отиваш да продаваш магарето си, не трябва да спиш. Ще бъдеш с отворени очи. Христос казва, Дух Свети ще ви научи на всичко. Под думата всичко разбираме, че Той ще научи хората как да придобият плодовете на Духа. Знаете, че Духът е реалното, на което дължите всичко. Търсете духа във всяка велика проява и разчитайте на неговата помощ. Мощно нещо е духът. Дето влезе той, всичко преобразява. Под влиянието на духа и лошият човек става добър, и змията става кротка. Ако нахраните добре грешния, лошият човек, и той ще стане добър, няма да причинява пакости. Онези, които е озарил духът, трябва да работят за повдигането на бедните, на страдащите, на грешните. Не презирай падналия, но му помогни да стане. Не презирай животните, които ходят на четири крака. Благодарение на тях вие сте сити и нахранени. Те влачат ралото по нивите заради вас. И животните, и грешниците вършат някаква работа, от която мнозина се ползват. За това от божествено гледище няма грешници. Има непробудени съзнания, недозрели плодове, но грешници няма. Влезте в положението на грешника и вижте как той се мъчи. Като сгреши, той е недоволен от себе си, страда и сам се наказва. Обикнете грешника, за да влизате в положението му и да му помагате. Дух свети ще ви научи на всичко. Като знаете какво представя Духът, не се страхувайте от светлите духове. От въплатени духове може да се страхувате, но не и от невъплатени, които се отличават с чистота и святост. Светият дух носи радост на майката, която ражда. Чрез детето й той я въвежда в нов живот. Светият дух създава добри връзки и отношения между хората. Светлите духове помагат на хората да разрешават мъчнотиите и противоречията в живота си. Те се наричат брати и сестри, помагачи на човечеството. Те носят новата култура в света. Достатъчно е да ги призовем в името на Божията любов, за да ни се открият. Те се избавили и продължават да избавят хората от беди и напасти. Те са постоянно между нас, следват ни, за да ни помагат. Те са нашите светли брати, които страдаха и се пожертваха за Христа. Днес те се жертват и за по-малките си братя, да ги спасят. Дух Свети ще ви научи на всичко. От думите Дух Свети разбираме всички светли, възвишени духове, които съставят едно цяло с Христа. В този смисъл Христос е колективно същество. Той казва: Светлите духове, ангелите, постоянно слизат и възлизат. Те носят мир. Първо за Балканските държави, а после за по-големите, най-после за цяла Европа. Иде мирът, но не скоро защото не иде с коне, нито с биволи. Пеш иде той. Когато дойде мирът, ще настане голяма радост. Малки и големи ще се радват и веселят. Дух свети иде да ви научи на всичко. Слушайте неговия глас. Иде божественият мир. Той ще възкреси всички мъртви, паднали на бойните полета. Той ще възкреси всички ваши заминали брати и сестри. Носете тази радост на вест навсякъде. Казано е в писанието. Ще бъде едно стадо и един пастир. Павел казва, сегашните страдания не могат да се сравняват с бъдещите блага, които идат в света. Вдълбочете се в себе си, за да приемете духа, да го носите навсякъде по света, в семействата, между народите, в цялото човечество. Носите ли духа в себе си, дето влезете, ще ви приемат с радост. Господ да благослови всички присъстващи.